Най-добрият математик в Европа е българин, 18-годишен ученик от наша математическа гимназия. Впечатли световни учени. Той разгадава сложните теории в математиката и криптографията. Благой Бекриев разказва. И до днес никой в света не може да реши задачата за неразложимите полиноми и разстоянието на Хеминг. Сложният въпрос, на който Петър търси отговор, е поставен преди половин век от унгарският математик Торан. Задачата е да се намери колко далеч се намира един полином от това да бъде неразложим. Като полиномите, които той разглежда, са всякакви. Могат да имат всякакви числа вътре. 0, 1, 2, 3 и така нататък. А под далеч имаме предвид колко най-много числа трябва да сменим. От 1 в 0 или от 0 в 1. Петър открива, че има начин задачата на Торан да бъде решена и намира доказателства как да стане това. Моята хипотеза е, че можем да разгледаме не само неразложимите полиноми, а някакви други полиноми, които имат подобни свойства. Можем да си представим това като отхапване на ябълка. Ако отхапваме една голяма зелена ябълка, тя има определен вкус. И този вкус се дължи на това, че е ябълка, не на това, че е голяма или зелена. Аз се опитвам да направя същото. Сложната му теоретична разработка го поставя в топ 10 на най-добрите математици в света. Печели куп престижни награди. Последната е от Стокхолм, където се нарежда доносителите на Нобеловите награди. Петър е истински гений и успяхме да го запалим за математиката, успяхме да развием и неговите способности и той наистина даде всичко от себе си. Мечтата на най-добрия математик е да учи в Америка или Англия, след което да се върне и работи в България.